Добър ден, уважаеми фенове на футбола, на спорта, на баскетбола, на живота и на какво ли не е. С Тити Папазов днес ще си говорим. Само че имаш един проблем. Не можем да стигнем до студиото. На всеки втори метър го спират хора, познати, непознати. Толкова ли сте известен, господин Папазов? Добър ден. Първо за много години. За много години. На всички зрители. Само здраве. Останалото са качествата на отделния индивид. Здраве от Господ и който каквото си е заслужил да го постигне. Започваме много добре. Един откровен фен на ЦСКА, но не за палянко, а откровен фен, истински фен на ЦСКА, започва интервюто с синя риза, а аз заради тебе съм облякал любимия цвят на Аржентина. Аржентина. Браво, благодаря. Благодаря. Да. Ето, небесно сино. Значи и двамата сме доволни. Ти ни си с червена риза. Много сме доволни. Добре, тази аура, господин Папазов, тя също е дар Божий, нали така? Аурата, която имате. Да. Това е смесица от моето открито поведение и огромното присъствие в телевизията. Защото освен, аз винаги съм твърдял, че всичко дължа в моя живот глобално на баскетбол и на Левски. Да. За моята популярност, нали? И моят ангажимент, който 24 години вече е с Левски, преди 24 години като президент на Славия. Но немаловажен е фактът, че извън спорта аз имам доста участие в социалния живот на страната. Много, да. Сега ви гледахме и по нова година. И това, ако групата от тези, които следят спорта, в всички случаи не е достатъчно голяма, за съжаление го казвам, защото спорта е магията в света, спорта и музиката. То в България, аз смятам, че моята огромна популярност я дължа повече на тези изяви, които са извън баскетболната зала. Извън. И това, че наистина съм човек, който не съм отказал никога на никой интервю, без значение коя е медията. И на това, че не се страхувам да имам позиция. Тя не винаги е лицеприятна, но е пък прията добре от хората. Добре. Сега предстои да участвам в един доста сериозен музикален формат отново. Сериозно? Въпреки огромния ми музикален потенциал, който имам, който някъде се развива от 0,5 до 1%. Значи, това дали е новина, което ни казвате? Новина ли е, или е писано? Не е писано никъде. Ето новина. Да, ето значи, новина. Топ новина. По десетобалната система моите музикални качества са между 0 и 5 и 1, но не пречи да бъда лауреат на музикална награда през 2008 година, с която може би се гордея, ако нещо има, когато си тръгна от този свят, с което се гордея, защото баскетбол е моят живот. Да. Успехите в баскетбола, те са дали своя резултат, своята радост на хората, които са обичали в този момент отбора, който аз водя. Смятам, че най-значимото нещо, като съм, в което съм участвал, защото не може да бъде постигнато, нищо на света не може да бъде постигнато само от някой. Винаги е плод на огромен екип. Да, един е под прожекторите, но тези, които са върши работа, пчеличките, те не са, без тях не може. Е участието ми в Великолепната шесторка, един музикален формат, който аз се страхувах, който е чуждо за мене чувство, което Наталия Симеонова ме покани. Викаме, всичко мога, не мога да пея. Да. Обаче ми пусна въпросния филм за Могилино. Да. И това, че съм се разплакал за Могилино, предполагам, че никого няма да изненада, но смятам, че когато гледахме този филм, всички плакаха. И истината е, че беше жалко чужда медия, макар и най-голямата в света, да отрази и да направи филм за Могилино, след което много умело, много умело Маги Халваджан успя с Уницев заедно да направи формат, който в рамките на 40 дена държеше България будна. Да. И имахме за цел да събереме 400-450 хиляди лева за построяване на една къща, а ние успяхме да събереме близо 2 милиона. Да. И както се страхувах, че ще бъда най-зле, станах победител. Защото компенсирах, имах най-добрата певица с мене. Да, помня, аз помня. Сега къде ще ви гледаме? Или е тайна? Ами, нека да открехнем вратата. Добре, открехваме леко вратата само. Да. Пак ще трябва да пея. Пак. Сега не знам, трябва да бъде моя партньор пак да бъде най-талантливия певец. Но аз компенсирам с сценично присъствие. Добре. И нещо, с което наистина се гордея, е 8-минутната реч на Прима Виста, след като бяхме обявени за победители.
Да. Според Христо Тушев са 350 000 SMS само по време на тези 8 минути. Браво. Значи, не знам дали знаете, но най-добрите оратори в българския парламент на времето са били представителите на БЗНС. Изключителни оратори. Така че вие се доближавате по качество, говорят по това качество с българските... Аз съм сам бе кои ни. Добре, ти. А, добре, благодаря ти. Румен, извинявай, добре, много бе, приятели. Добре, ти, ви сега. Дай, нали ще бъде такова едно по-освободено такова? Добре, дай сега да върнем много назад лентата, защото хората, които ни гледат, знаят кой е Тити сега, но не, има много неизвестни неща около твоето минало. Да ги разкрием, хубави. Примерно в какво си... Има и хубави и лоши, няма само добре, хубави, естествено. Добре, избираш, аз ти задавам въпроса. Ето, въпрос. В какво семейство израсна, какво, как премина твоето детство? Ти си роден, не е тайна, мъж си, на 17 юли 1967 година. Е роден ти. Да. Така. В София. В град София. В първа градска болница, където имам мое тълкование. В тези дни... Сега е много напреднала техниката, метрология, всичко. Да. Няма как да се върнем, но това е феномен. В рамките на 48 часа, така, на 17 юли 67 и на 19 юли 67. А, и Вили Вуцов се ражда. Така, в една и съща болница, в едно и също акушерно там. Сериозно? Да, ето, това не го... А знам, че е роден, че два дни ви е разликата, да, само. Да, ама в една болница... От целия свят така концентрация, 100% имало изригване. Има нещо, нещо, има, което има, не е. Сега нека да бъдем обективни. Кога се запознахте с него? Впоследствие. Ами ние впоследствие, естествено, в спортно училище на Левски тече една информация, че ние сме учили заедно. Не, чисто и просто мои много близки приятели в един курс бяха, в един клас бяха Найден Найденов, Румен Димов, Митко Димитров, баскетболисти от Благоевград, да. Пламен Сираков, Вили. Да. Те бяха частни ученици. И въпреки, че в, ако нещо трябва да кажем добро за социализма, това беше образованието, беше на много далеч по-високо ниво, да, от сегашното, като организация и като дисциплина най-вече, като авторитет на учителите, които сега са смазани. Да. Но съм посещала техни часове и оттам върви приказка, че сме учили заедно. Не сме учили заедно, но съм бил доста пъти в техни часове. Спортното училище беше тогава 47-мо на близо до Стоян Раковски. Да. Познаваме се много давно, не знам от кога. Доста сме близки по темперамент. Много. По лудост, което го отдавам преди всичко на тези възможни изригвания, които му еми, няма как. Това период, и може би фокусиране в първа градска болница. Да, да, вероятно, вероятно. Добре, сега... Семейство. Да. Семейството ни е на служащи. Майка ми е учител по немски език в Центъра за чужди езици, в момента, в който аз се раждам, а баща ми е съдия по баскетбол, биш, да, състезател по баскетбол, после тренер по баскетбол, да, първите значими успехи на Димитровград, сезон 63-64, за първи път в историята Димитровград става трети в българското първенство, е с под ръководството на Стефан Папазов, моя покоен баща, Бог да го прости. Там той се запознава с моята майка, която е разпределена в Димитровград учителка. Там се запознават в Димитровград. В Димитровград се запознават. Баща ми тогава на времето не е като сега. Не е му много възможност за... Баща ми е свирил на китари и рецитирал Пеню Пенев. И с това е впечатлил, може би, майка ми. Браво. И не е Бог да я прости. След което вече идват в София. Сестра ми е 64-та година. Да, тя е по-голяма от теб. Да. Тя е гордостта на фамилията. Аз съм издънката на фамилията. Защо си издънката? И съм в семейство, което със силно знам едно. Това не ми е достатъчно, защото сега аз не го практикувам с моето семейство, защото е съвсем различна динамиката на нещо ежедневие. Но аз помня до ден днешен, че всеки Божи ден, да, на обяд баба ми, дядо ми, дядо ми е генерал преди 9-ти, баба ми, майка ми, баща ми, аз и сестра ми и лелята, сестрата на баба ми, която Бог да я прости, не, нямаше семейство, нямаше деца и живееше с нас и реално нас не чувстваше като свои деца. Тези 7 човека заставахме всеки обед на масата с бяла покривка при ясни правила. Дядо ми започва първи. Първи. Да. Това нещо липсва.
на българина днес. Да. Това ми е помогнало в моето развитие, в моето възпитание и въпреки това аз не мога да го приложа сега. Обективни причини. Динамиката, различна, начина на работа вече, огромната еманципация, жените са вече, тогава да. Баба ми беше домакиня. Да. В момента, в който преди да дойде 9 септември, в къщи дълго време стояха още ключовете, кооперацията от 39-та година, ключовете, където се звъни за прислугата. Но в това семейство, общо взето, баба ми, като всяка, как се казва, тъща ли се казва? Да. Да, като всяка тъща. Тъща на, на, баща. На баща ми. Да. Не е фенка на зетия. Да. Той в нейното съзнание беше ритни топковец и аз и ти ще стане същи ритни топковец като него. Докато вуча ми е високо ниво, много високо ниво, Бог да го прости, един от най-добрите специалисти за времето по кожно-венерически болести, преподавател в Плевенския университет. Преди това естествено е носил много белега на съдбата от това, че баща му е в Белене след 9-ти, изселени в гара Роман. Майка ми по същата причина е изпратена в Димитровград, не може да след завършването. Така и тя има две висши образования. Да, да. Тя в Димитровград е разпределена, защото е дъщеря на генерал. Естествено, най-важно, че оценен Войчо ми господин Малеев, сина на Тодо Живков и на Мара Малеева, да. Лично го реабилитира и го връща и го оценява, защото едно е много важно. В тази държава, в която цари негативизъм, отричане, завис, в пълни шепи е грабено, като са го раздавали това, тези негативни пороци на, на човечеството, със сигурност трябва да се знае едно, че хората и техните качества не трябва да бъдат предопределени за това дали са комунисти или демократи, дали са от Левски или от ССК. Да. И тъй като бях поканен през 2006 година от инициативния комитет на господин Първанов за неговия втори мандат, да. Ако си спомнят, той първият мандат беше от БСП, а вторият от инициативен комитет. Да. Няма да забравя, поканата ме завари, аз бях в Верона с Левски, прословутото гостуване на Киево, където Левски да, влезе да. В Шампионска лига. Обади ми се човека на, на президентството, който отговаря за спорт. И вика бе така и така, много държи Първанов за да бъдеш част от инициативния комитет. Бяха повече от 200 човека. И викам, виж, благодаря първо за оценката, но без да се консултирам с майка ми, може би дядо ми се обърне в гроб. И като отидах при майка ми, бях така да. Подготвен най-нормално да получа отказ. Майка ми даде най-точен отговор. Няма комунисти и демократи, има добри и лоши хора. Да. Нас, да знаеш, вика, като бяхме изселени, хората, които бяха заселени в нас, комунисти, сериозни, високо ниво, заедно с баба ти и вуйчето, отидаха при Вълко Червенков и те ни върнаха в София. Тези хора, които живееха от дома. Да. Така че аз съм страдал от промяната и от това, че тази, този реваншизъм, който битува в нашото ежедневие, още от далечната 44-та година до ден днешен, не я определяш. И пътувам за Ловеч. Няма да забравя. Пътувам за Ловеч. По къси гащи, джапанки, носа си риза и панталон на една закачалка. Влизам и ме посреща един човек. Отивам в Ловеч да участвам като агитация за господин Първанов. Да. Или ме пита, другари Папазов, викам, първо не съм другар. Така ли? Да. Аз съм така с закачалката и с панталона на ризата. Четирима сте гостите, кога искате да говорите? Викам, ако искаш да слушат другите, трябва да говоря последен. Нали? Викам, като говоря край. Първи. Край. Край. И тогава по целия път търсих как да намеря оправдание, ако някой ми зададе въпроса, чакай бе, дядо ти е генерал преди 9-7 години, Белен и така нататък. Ти като какъв сега... Тук се явяваш червената идея. И да, и аз имам претенции да е лично моя идея. Това нещо, не знам дали някъде друго да се появяло като мнение в обществото. Казах, вижте господа, аз се различавам категорично от това квалификацията, от това дали си син или червен, без значение дали в политиката и в спорта, определят твоите възможности и качества.
И викам, ще ви дам един пример, на който никой не го желая. Единственото место, където човек е искрен, пак казвам, не го пожелавам на никой, е пред кабинета на лекар, когато детето му е много болно. Иска да го лекува най-добрия лекар. И не го интересува дали е червен или син така, политик, така, да. С политически убеждения или от левски от ЦСК. Само тогава сме искрени. Не може моите пристрастия да определят моите качества. Аз имам качества такива добри и такива може би много повече лоши. Да. Но те не могат да бъдат определени на това дали съм демократ или комунист или дали съм от левски от ЦСК. Това е пагубно, но това е нашата реална действителност. Сега, ние, естествено, като говорим с тебе, прескачаме време, години, въпросите напред. Да се върнем, да се върнем. Дядото, да, сестра ми отличичка. Да. Ми аз бях издънката с 5,50 диплома. Голяма издънка. Голяма издънка беше. И по какво нямаше 6? Ти, значи си имал 2 петици или 3? Имах омразен предмет. Имах една четворка по руски и много малко петици. 5,53. Да. Еми на фона... Ай, кое учи, за кое учиш? 127 училище, където обаче Мариела Стефанова Папазова е пълно отличничка. Сестра ти е топ. И е за пример, да. Но сестра ми. Сестра ми, примерно вкъщи имахме едно колело балканче. Сгайваемите. Да. И сестра ми си играеше на учителка, то после съдбата и... Стана, ето сега, топ учителка. Да. И на ученичка. Mm-hmm. И отива и бие звънеца на балканчето, влизат в час. Да. И с малко по-дебел глас казва, днеска искам да го изпитаме Мариела. Да. И вече после с нейния си глас идва и почва да си говори за уроците. За уроците. И учи по 3-4 часа на ден. И се забавлява на нея. Бък аз не учих, аз гоних топката, както следвайки... Коя топка? До четвърти клас, футболната преди всичко. Да. Естествено, в четвърти клас бях най-малкия. Най-малкия бях. Тогава спорта много на по-късен етап започваше. Това училище, в което покойният Младен Младенов направи възможно 127 училище да бъде училище с профилирана спортна паралелка по баскетбол към Левски. Да. Това е бащата на Георги Манелов. Да. В това училище са израснали Тодор Богданов, Сава Златев и Георги Манелов. Асен Балтов беше една година по-голям от мен. Да. Тренираше баскетбол. Аз бях единственият, който нали, баща ми седя по баскетбол, познава ги всичките. От четвърти клас тренирах с петокласниците. Иначе в пети клас започваше. И като че ли на мен нещата ми се случват по-лесно, по-неглижирам училището. Естествено, с примера на Мариела, която е пълна отличка, това в основно училище си пълна отличка, не е тежко. Не е толкова тежко, вероятно, да бъдеш отличник в Националната гимназия за древници Козири, където тя е втория випуск. Да. Но не е толкова лесно да си пълен отличник в две висши образования в университета. Така че тя от малка се беше научила да учи. Сега се явява, размазва ги на конкурсите си, които има за директор на гимназията, от 100 възможни 99 точки и се готви за конкурса на тези години, които е в момента, цял месец по 3-4 часа. Браво. Това е мая, да. Която при мен нямаше. Естествено, ходих на уроци по математика, бях много палав. Ще отворим в 6-ти клас. Това ще да питам. Дали... Много палав. Какво значи много? Дай нещо, ако сетиш. Ето давам пример. Тогава няма мобилни телефони. Годината е 78-ма. Да. И свършват учебните занятия. И аз виждам връзката с ключове на вратата. Да. Какво направих? Взех връзката с ключове, излизайки от вратата, я заключих. Да. И връзката ключове остана в мене. Откъде да знам, че в същия момент след училище има учителски съвет. Кое е по-странното? Няма мобилни телефони. Да. След около час и половина се обадиха вкъщи. Как? Смисъл не знаеха кой може да пак усмите. Кой може да направи тази беля? И директора при директора. Но това са първите три дена, че примерно до 20 септември. И ми вика директора, и вика, край махаме, то отиваш 41-го. Викам, за нищо на света няма да се мръдна тук. Викам, и тук ще седна няма. Ти на 11 години го казваш. Да, 11 години ще му казваш. 6-ти клас не е 11, 13. Що каза 78-ма? Значи било 80-та. Да. 80. Не бе, не е. Добре, няма значение. 6-ти клас е. Значи е било 80-та година. Да, 6-ти клас. 80.
малко преди, защото се строеше НДК, сега ще ви разкажа. И директора вика, заместник директор, не бе, махаме така. Вика, мога да ми намалите до най-ниското ниво от това, не се мърдам от това училище. Викаме, тук седи, не мърдам. Учител, това е директорската тайна, заместник директора Димитров. Като отвориш вратата, отпреде, от мозайката, се образува огромна дупка. Вече общото ще видиш отдолу етаж. Да. И вика, сега отиваш до НДК, там се прави строи... Строи се национален дворец. Да, национален дворец на културата. Отиваш и намираш мозайка. Така. Намираш мозайка да се оправи това. И аз естествено, до ден днеше мозайката стои така с това... Така е? Да, ходи скоро в училището. Те ме канат непрестанно като популярен... Пък не канат Мариела, което е... Да. Да видиме изкривяването на нацията. Да, да, да. Аз съм известния, а не тя. И до ден днешен си стои мозайката оправена. След това нещо, което има сериозен отпечатък със сигурност е снимането във филма. Избора да. Тогава. Да. Той е съвпадна с... Това е един месец по-късно. Значи това е септември месец. Октомври ще видим коя е датата, когато Локо София побеждава 4-2 в София Монако. Аз съм 79-та година това. 79-та? Да. Еми, значи една година преди това е било от... Там някъде са. Да, губа ги точно датите, но знам, че не ме изключиха. Намалиха ми поведението, естествено. Не най-ниското, само с една единица. И най-малко оправихме дупката. Да, да, да. Идват в училище, аз съм с ВЕФ да. 206, той е голям. Да, да. На последния чин, така съм се сил и слушам... Слушаш мач. Да. И влизат двама души. Батенатко 4 гол. Батенатко 4 гол, ама това е... Часовете са до 6:15, а матчът е почнал 6, самото начало на матча. Да. Защото гледах вече второто половина вкъщи. През баща ми, който от 3 годиша ме води в залата по баскетбол, като седя по баскетбол. Да. Аз съм израстал в зала Универсиада, не случайно там се ожених. И влизат двама души и питат кой е Кошо от 6-я клас. 6-ти клас, значи е било. Да. И аз ставам с ВЕФа. Дюкинджива, най-омразната ми учителка по-руски тогава. Да, да. Защото руски език, нормално Русия, семейството. Да, да, да. Винаги като гледах, тогава се даваше хокейните мачове на... Много ги даваха, да. И турнири на известия. На вестник известия. На вестник известия. Винаги съм бил против СССР. Така ли за кого беше? За чехите? Ми за всички против тях. Да, да, да. Бях много щастлив в 80-та година, като баща ми студента. Лейк Преси. Големия матч. Големия матч. Саш, Съветски съюз. Да, независимо, че тези бяха легендарни. Легендарни. Да. Ларионов, Макаров, Крутов, Фетисов. Фетисов и... Великан, да. Тихонов, Третяк. Третяк, вратаря, да. Там, ама аз избраха ме във филма, има бележка. Александър Фол. Мога да ходя, когато си искам на училище и мога да не се постригвам. Не, дишно от Александър Фол. Да, министъра. Да. Защото с дълги коси снимахме филм. Да. 3 години. Горе-долу. И... Чак се, това е... Чак се филма... Неочаквана вакансия. Не, не очаквам, а коя година го... 81-ва спрятам, според мен, излиза филма. Да. Не ми се струва, че точно за... 1300 годишната. Нещо такова беше. Беше, да. Наистина, това е един от малкото малко филми. Малко по-късно. Добре, как от е? От малкото филми, които... Аз мислям, че... Аз мисля, че малко по-късно го пуснаха. Може и 82-та да е, да, защото... по-късно го пуснаха филма. Аз 82-та година кандидат съм завършвам 8-ми клас и кандидат съм в... Е, сега като няма да проверяваме, после ще, но мисля, че неочаквана ваканция е малко по-късно. 81-та и 2-та максимум. Таван. Да, таван. Да, да, да. И... Това беше периода, в който спрях 6, 7, 8 клас. Значи, тренирал съм една-две години при Младенов, при Топалов и Симонов, големи имена в баскетбола. И 3 години снимаме филм. Снимането на филма, мога да кажа, че беше незабравими моменти. 80-та година. Личности големи. И само мога да кажа, че нямаше звезда на българското кино, която да не участваше. За съжалението са покойни. Парцалев. Да почваме с Калуянчев, Парцалев, Никола Анастасов, Иван Григоров, Константин Коцев. Да. Сега да, те пропускам. Тодор Колев. А, Тошко, разбира се. Тодор Колев. Най-големия. Да, така че
Бяхме се събрали всички звезди. И ти, моята звезда, малката звезда. От 12 деца, които участваха. Чакай, главната роля беше Албена Чакърова. Албена Чакърова. От 12 деца, които участваха в филма, 9 бяха на роднини. Така ли? Да. На хора, свързани с киното, и 3 деца само избрани. Добре, те точно как стана? Как те... Ми извикаха ме. Учителката Червен Пеева е казала, отидете да търсите в 6-тя клас. И те идват конкретно 6-тя клас, питат кой е кош. Сряда. Сряда са международните. А къде бяха снимките? Някъде по Жеравна? Не по Жеравна е в Котел, спиме в Котел, в Жеравна снимаме по време на Олимпиадата в Москва, 80-та година. Иначе Литаково Скравена, училището в Литаково спиме в Правец, в хотела, който е на центъра, нямаше такива. Да. И спиме в Правец. И снимаме в Литаково Изкравена. Снимките, които са в училището, по Плевните, са в Литаково Изкравена. А големите снимки, дългия период, който отсъства в програмата на 20-тина дена, бяха в Жеравна, като спяхме в Котел. 80-та година по време на Олимпийските игри. И отивам на... Викат ме в петък, в 11 часа, примерно, киностудия Екран. Защо 127 училище? Киностудия Екран е на Хан Аспарух Хираковски. Така. Отиваш в най-близкото училище, трябва да има още 3 деца към те роднинските. Албена не е била роднина, Албена е добър, ти си доказал го времето. Да, баща да, и Кръстю Чакъров, мисля, че беше директор на Ботагатски театър. Хора от системата. Хора, да, да, да. Двете деца на племенички на... Двете племенички на Васил Мирчев, Бог да го прости, да, участваха, дъщерите му. Добре, ти тогава усети ли, като излезе филма, тогава, усети, усети ли, че си популярен? Ме толкова много не колко до сега. Не, не, естествено, че не. Сега само мога да кажа как отиват всичките едни баби, им правят броси така. И вече се представят, влизам вътре. Добър ден, добър ден. Кажи, някой стихотворение, нещо. Yeah. Не знам стихотворение, мога да кажа някакъв виц. Сериозно? Да. И закопа. Вицът само да не е бил за Живков. Вице. Не, вицът е за дупки. За дупки, не? Да, викам целият тъпи вицове. Кажете го. Един камион возил дупки, една дупка паднала, камиона се върнал да вземе дупката и паднал в дупка. Какъв е извод, да ги питам, и те не знаят, естествено. Yeah. Какъв тъпизъм не виждам. И аз казвам, изводът е да не се возят непакетирани дупки. В този момент Марин Димитров, който беше асистент режисьор, задава, Васил Мирчев го няма там, задава въпрос, счупи ми е предния зъб, и той какво зъб, какво? Викам, всичко е възможно на този свят, само е невъзможно, че обуете гащите през главата. И без да рецитирам... И готов! И имахме после снимки в гората при... Дворец на пионерите и ме избрах. Бро. Оттам ми е тази свобода пред камера, нямам никакви проблеми. Нямаш. Абсолютно никакви проблеми. Слушай сега, исках да... Според мен трябва да променим формата или да правим 4 серии. Да, ще правим 10 серии. Само в резюме, каква е първата асоциация, която чуеш името Тодор Живков? Първата асоциация. Аз трябва да ги разделя на 2 периода. Периода, в който съм живял в моето семейство и който най-нормалното Живко да не е най-любимият човек в семейството. Така. И сега от позиция на времето, това са 2 корена различни образа в моето съзнание. Защо? Защото по принцип това е нашата народопсихология и нашия менталитет. Ние оценяваме хората, когато ги загубим. За момента, водно на пристрастие, най-нормално да не съм бил фен. Все пак дядо ми е 7 години бил в Белене, когато се връща, майка ми не мога да го познае. Аз имах пред за епохата. За епохата Тодор Живков, само да кажем, че ако може да хванем златната рибка и да поискам нещо да се върне в държавата и да се върне дисциплината от времето на Тодор Живков. Това е нещо. Дисциплината. Дисциплината е в България. Искаш да кажа, че има неща, които липсват много. Така. Много липсват, ще кажа. Кои са те? Най-много липсва от времето на Тодор Живков образованието. Аз смятам, че всяка професия има своята значимост и своето присъствие в обществото. Но има 2 професии, които се отличават.
професията, която дава здрави живот, да, на медиците, да, и професията, която дава образование. Да. Едно дете, 7 години, както казват, първите 7 години са много важни, това са 7-те, да, години в семейството. Точно така. След това се появява учителя, който става първият прозорец към света. Точно така. И тогава, когато имаше уважение към учителя, дори в някакви нотки на страх, се изграждаше отделния индивид. Сега, криво разбраната демокрация, която българското общество много бързо адаптира към свободия, води до пагубното развитие на нашата държава. Образованието е на много ниско ниво, с риск, който иска да се сърди, да се засяга. Много ниско ниво на образованието. Отделни, може би, харизматични училища, като Софийската гимназия, Английската гимназия, гимназията на класическата гимназия, да, запазват все запазват още ниво, някакво ниво, да, но простачването на нацията е водещо. Сега има такива хора, които демокрацията, т.е. свободията, им дава възможност да се разгърнат. Те до вчера сели колишки на село, липсват им първите 7 години, появяват се сега такива дебели синджири, мамути разни, и отиват и държат сметка на учителя, който се превърнал в един миманс, роб на отделни дечица, на такива смешни произведения на природата. Смешни произведения на природата. Да, това е смешно. Значи, майка ми казваше на времето, ликос, лико, връз, връв. Да, връв, да. Опростачването на нацията е достигнало колосални размери. 33 години нивото на нацията копае надолу. Безспорно, защото е загубен авторитета на учителя и образованието. Медиците намериха някакви ниши. Там отделни, не са нещата. Отделни, да, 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 да. Но образованието... Но за образованието, да. Този човек, който отива в училище, учител, трябва да има необходимите знания. Това е безспорно. Да приемем, че ги има. Трябва да има необходимото самочувствие. Трябва да не бъде по никакъв начин потискан за това, че може да дойде някой да му дарижи сметка, когато дори може и да е прекрачил границата на наказанието, което е направено към детето. Сега си правят какво че искат. Ходят се и такива маникюри. Пушат не тайно зад училището, а пред училището, само да не е на територията на училището, групи 5-6 клас. Маникюри. И това не са виновни учителите, а са виновни родителите. Не е ли виновна улицата? Не смяташ ли, че улицата е виновна? Защото има една битка между семейство и улица. Тя е много, да, тежка. Да, не, ма защо семейството губи битката? А това е вече въпроса. Семейството губи битката, защото сме лишени всякакви морални ценности. И затова смятам, че окей, Тодор Живков е бил в един строй, който за тогава е бил актуален. Комунистически строй. Ние сме жертва на геополитическо разположение, разбира в което се, Русия, Съветския съюз иска да ни използва. Но в всички случаи трябва да отчетем, че Тодор Живков в своите години от всичките посткомунистически партньори на Съветския съюз е бил най-гъвкав и най-работи за своята държава. Дали на базата на своята хитрост, която притежава, но трябва да не забравяме, че в един момент България беше в добрия смисъл откраднала, ако си помните, една японска технология, която имаше само в Радомир. Смятам, че е бил най-голям хитрец спрямо Хонекер, Чосеско и така нататък. Yeah. Той има своите негативи, но не може в един строй, който е по естествен път отшумява, света се развива и този строй става незначителен. Той вече не е актуален за времето. Да. Огромно отък. Само че аз на всякъде казвам, сега ще прибавя образованието. Спорт, българската култура,
и българското образование платиха демокрацията. Да. Добре, сега. Няма как да... Така че искам да върнем Тодор Живковото време в спорта. Аз не съм съгласен изобщо да връщаме Тодор Живков, но... Не, него, казва... не Тодор Живков. За спорта, отношението да... на държавата към спорта. А, да, да. Е, това е, искам да кажа. Е, да. Сега ще дадем пример с Москва. 84-та пропускаме, ясно защо. 88-та сила, най-много медали, най-много всичко е по това време. Така е. За да, добре, Румения, защо една друга посткомунистическа държава, която по същия начин се развивала, има по-добро... Говорим за Белградска, нали? За Белград. Не, не. Белград не са били комунисти. Говориме за Унгария. Е, ти го е играл. Говориме за Унгария, да, която е реална посткомунистическа държава. Реална. Която по територия и по численост... 90 хиляди, малко по-малка, по население малко повече. Повече, да. Окей, приемаме Австро-Унгария, империя, работи... тя е Австро-Унгария, империя, част от 1867-та до 1918-та. Не е дълъг период, но не е дълъг период, но да приемаме нещо има. Достатъчен, достатъчен. И добре де. Що Орбан може? Що Орбан Виктор може? Виктор Орбан защо може? А що ние не можем? За 2019 година са 2 милиарда инвестициите в инфраструктура и в спорт. Свързани с спорт само. Да. 2 милиарда. И той по-умен ли е от нас? Вероятно е по-умен. Като не сме толкова умни като него, ние ще копираме помните от нас, да не са 2 милиарда, да са 1,5 милиарда. Ви сега, като каза за социализма, само вмъквам последно, защото много се отклонихме от темата. Ние карахме в центъра, сега минахме по тъча и така, прехвърляхме се на съвсем друго. Ще бием дуспа, спокойно. Ще бием дуспа, да. Ще бием дуспа, сега, без дуспа не може. Само аз ще вмъкна нещо, като стана въпрос... Не се вкара за... дуспа. Да, не се гениален, да. Като стана въпрос за Югославия, Тито играеше, ти като каза, че най-гъвкав е бил Тодор Живков. Тито е най-гъвкав от всички. Да. Тито, защото не, Тито играе и така, и така. И с Вашингтон, и сега Орбан, и с Москва. Е, да, и сега Орбан го прави. Не само не играе, не пуска манта ни на едни, ни на други. Да. Е, що те могат, бе? Добре. Що ние вече сме така? Слушай сега, айде да минем на една тема за едни четири буквички. Централен спортен клуб на Армед. Айде сега да кажем на хората. Ти кажи датата. 6 март, 6 септември или 7 септември е матча ЦСКА Аякс, който ЦСКА бие 2 на 1. Това е матча на 7 ноември 73-та година. Значи 7 ноември, добре. 7 ноември, да, на Великата Октомврийска революция. Така. Аз съм на рожден ден на дъщерята на центъра за чужди... Директорката на центъра на чужди езици се казва Роша Тодорова, жива е, скоро е чух. Браво. Жива е, здраво. Да, Светла се казва дъщеря и ние сме на рожден ден. Майка и беше любимка, независимо, че тя... Баща и в ЦК и така нататък. Значи ти си на 6 годинки? Да. И помниш идеално всичко? Идеално помня гостуването на рождения ден, където чувам мичмана, който казва невиждани неща за ЦСКА и нормално да каже Бог. Който мичмана, Бог да го прости, е лескар, но... Без значение, той е човек обаче високо ниво, който отразява успехите на българския спорт. Точно така. Трябва нашите журналисти да се учат от него. Да. 3 дена след това ти трябва да го знаеш това нещо. Левски бие ЦСКА. Да, 1-0. Така. Левски победи. Автобол, какво се случва на младото... Цоли Василев. Младото чорбарче, какво се случва? Да. Плаче. А, чак се, чак се. Ти на 7 ноември 73-та ставаш от ЦСКА. От този матч... Еми да, това ми остана. Да, и после Левски, като бие ЦСКА, ти се разплакваш. 1-0. Сега, предполагам, че никой няма да изненадаме, че съм се разплакал. Но това е факт. Но това е факт. Да. Оттам идват наказания. ЦСКА Сен-Етиен си играе в първите дни на септември, защото фанахме... На 15 септември. А, така, първи учебен ден. 76. Строяваме се, да, строяваме се. И аз фанах... Стройте се в редица по един. И аз бях втори. И хванах учителката за газа. Верно ли? Заклевам се. Това е в деня на ЦСКА Сен-Етиен. Да, тя се обръща, удряше мар на първия. Да. Обаче, естествено, разкрита е. А, ти си втория и тя... И съм наказан вечерта да не гледам ЦСКА Сен-Етиен. От вашите. Е, браво. От вашите. Възпитателно. Да, да. И трябва да хваща с учителката за газа. Ето. Великант. Да. Великант. Това помна. След това помна... Абе, не е велика, не е много, било много хубаво, ма нищо. Не е хубаво, ма да освободено дете. Ти как така? Още тогава ли имаше така нюх към дамите, към... Не, ме, не, ме, не. Просто е така. Нюх към пълъвостта. След това има легендарни нощи. Мисля, че се казва стадиона Точа. Гостуването на Реал Сосиедад. Да, звездния матч на Велинов. Да, на Велинов, 81-ва година, когато ЦСКА победи с 1-0 тук гол на Цецо Йончев.
Да, Цецо Йончев в 90-та минута тежка кондузия. Три месеца не игра в тежко комоцио и там бяха с Арконала на вратата, с Лопес Офарте. Реал Седат беше шампион, най-добър отбор на Испания. Болен фен на немския футбол, 74-та. Ага, световната си. Световната титла. Баща ми в Украинския съвет на БСФС, почиваме на станцията на Тотото в Созопол. Да, когато е финала. Да, 2-1, 1-0 много рано в първа, втора минута, Нескен с Дуспа, после Брайтън Дуспа и накрая Герт Мюллер. И вече сме за... За Дойчван. Дойчван, Юбералис. Идва момента, в който играе ЦСКА с отбора на Байер Мюнхен. Това е след звездния матч. 7 април е това. Април 82-а. Така. След матча с Ливърпул. Така. Да? 3-0, 18 минути. Така. Братер си, да ми че фанелката. Уж, тръгна да си тръгна. Да. На другия ден, четвъртък, не, в петък. Да. В унгарския ресторант ходихме минимум два пъти в месец. Да. Аз хода, имам автографи на Фил и Стив Мер, на Стен Маркен, на Боян Крижи. О, на скиорите. Да, скиорите. Брат, те бяха от Канада, нали така? Стив Мер и Фил Мер. Американци, извиняй. Подборски беше Канада. Да. Стив Подборски. А, така. Стен Маркен голямата. Да, да, аз съм обаче за Фил Мер. Аха. Естествено, Пепи. Хода по летището, тогава имаше само едно летище, чакаме, вземаме автографи и едно знаме на Байер Мюнхен, автографи от звездите на Байер Мюнхен. 3-0, 4-2 свърши после мача. На 3. На 3. 3-0, 3-2, 4-2, 4-3. Това беше много грозен Дитер Хьорис. Голям проблем контузията на Пламен Марков срещу Етър Велико Търно. Да, Краси Калчев му щупи кърка от Етър. Нещастие. И ако си спомни тогава, Рожди Керимов беше сложен да играе 10 бек. Фалшива деветка. Не. Той с девети номер излезе на игра. Без... Десен бек, а Безив, след като беше опазил сам Или срещу отбора на Ливърпул, трябваше персонално да играе с Баркне. Да. И там вече разковничето, отивам ме на вечеря и виждам на съседната маса Краси Досев, Бог да го прости, и Мето Томов. И естествено, Келеш, седам до тях и искам да ми дадат някакви картички. Да. И Краси Досев казва, нямам, ела утре в Червено знаме, 201 стая. Да. Ти имах чинно в Червено знаме, чукам на вратата, Краси го няма, това няма го Краси Досев и попадам на друг гений. На Краси Безис? Да. И от това е първата ли среща? Това е първата среща. На мача с Ливърпул, една моя съученичка, тогава до 8-ми каза, още не сме се целували. Да. Обарвахме се. Аз се обарвах. Да. Сме на мача ЦСКА Ливърпул и тя вика, той е много сладък. И аз му казвам, може ли за една моя много близка да дадеш една карта? Когато го виждаш, като да. Отиваш, Червено знаме. Yeah. Да. Краси Досев го няма. Да. Чакам аз от Краси Досев в Метъл дома в картички. Ама там е Безинец. Безинецки. И той какво да пише? И аз казвам, пиши на Тити. Всякъде си дам на Пенка Станавах си дам аз картички. Като... Да. И той пише, на моя добър приятел Тити, Краси Безинецки. И така започва всичко. Да, оттам нататък историята е знаем. Оттам нататък е. Историята е знаем. Ай, Бог да го прости. И аз много го обичах, много го харесвах. Много тежко. Най-добрият приятел. Да. Краси беше прекрасен човек, прекрасен футболист. И аз имам много хубави спомени с него. Един от малкото хора, за които лескарите не могат да кажат нищо лошо. Да. Знаеш, има антагонизъм между... Да. Ицо такъв, он е такъв, Любо такъв, но за Краси не. Макар, че той има два гола, единия на 23 ноември 86-та, 1-0 победата. Влезе като резерва от Корнер, първия гол. Това победния гол. Да, победния. А другия септември. 2. Септември, 5 септември 81-та. Да. Точно така. Голям безина. Това му беше първия матч в дербито. Да, за първи когато път. Когато го взеха, първия матч. И така, какво се случва? Аз случвам в Теникум по електроника, който е на Тодор Петров, а на Тарас Шевченко живее Краси Безински. Ага. Карам първия час от 8 до 9.15 и в 9.15 отивам и сядам на камък. Да. И чакам Бези да се събуди. Бези се събужда, вика, идвай. Идвай. Ала баба, той отива на Петров, каза, гледам, имаше видео, гледам Джеки Чан, не, Брус Ли тогава, да, и Сан Ремо.
Да, дай Сан Ремо, да. Да, нашата ми кандаре. Да, нашата ми кандаре. Да, това е любимата песен на Бези. Да. И така, Бези та, за ужас до 2019. Да, когато се отида. И голямата любов води до голяма болка. 92-а година, мисля, че. Да. Няма забрава, работих вече в казината, защото една сутрин спа и майка ми ми се събужда, вика, бе, Бези се качва. Връща се от Португалия, вика, Титка, дават ми пари по-добри от Португалия. Mm-hmm. Връщам се. И аз щастлив, Бези се връща. А на следващата година го махнаха. Махнаха го, да. И оттам идва развода. Има първа голяма болка, 83-та година, декември месец, махането на Паро. Да. Да. След 4 титли. Да. Трябва да признаем, че 80-та година Славия заслужаваше повече. Му бяха такива времената. Да, сега, Паро, говориш 82 декември. 82-а. 4 поредни титли има. Да, 80-81, 82-а. И 82 декември Паро води ЦСКА в матча, който ЦСКА загуби от Левски финала 4-0 на 16 юни 82-а, същия ден в РГ Алжир. Али помниш? А знаеш какво отпомна от този ден? Какво? Пламен Николов, Чебирка на Краси Везински. Да, да. 4-0. Към В сектор. Нали? Да, 2-1, обаче тогава Аржентина, то фалшивия мач Германия Алжир. 16. А, юни 82-а, в РГ Алжир. Да. Паро е треньор на този отбор. Не, треньор е и зимата го махнаха. Махат го зимата на 83-та. И втора. Брат, има 4 поредни титли. Еми, да, бе. 80-та, 81-та, 82-та. Еми, и трета. 80-та, 81-та, 82-та, 83-та. Вече той е до декември и затова му се води титул. Така ли? Да. Както е, тогава беше много гадно, защото аз такъв комуникативен. Да. И така, Бези, ЦСКА. Добре, и после, Синята любов, кога се появи? Синята любов, тя е свързана с, преди всичко с баскетбола. Да. С тренировките в Левски, с Георги Младенов и Младен Младенов. Естествено, но много харесвах Андрей Желязков. Като бях президент на Славия. Имаш пред като ръководител в Левски. Като ръководител, да. Иска да бъда като него. Иска да бъда успешен като Андрей Желязков. Много близък постепенно ставах с Мишо Илиев. Доктор. И де-факто вече треньор на Левски 98 година баскетбол. Трябва да видим коя е годината, но появата на Криви и Гонзо. Да. Появата на Криви и Гонзо. Успехите с Левски с баскетбола. 97-ма лятото Гонзо. Дойде в Левски. Да. 97-ма лятото. Ами Кривия? И май тогава, но Гонзо дойде тогава, защото Георги Василев го искаше в Лучо Танев, мисля, че го предложи. Колко играчи като, има като Кривия, които да имат точка в договора, че за 1 милион марки стават свободни и да замълчат пред Ювентус, да пазят интереса на Левски. Да. Това наистина. И дали е оценено това според тебе? Мисля, че да. От хората, които обичат Левски и хората, които обичат футбол, е оценено, гарантирам ти го. Знаеш какво значи да бъде оценено? А ти имаш този човек трябва за това, което е направил за Левски, за тази коректност, която е проявил към Левски, трябва да бъде част от Левски. Да, тук вече имаш. А не, че феновете, че го обичат, че реално погледнат за това, което направи на мачвата си Ювентус и стана футболист на годината, това минава и заминава. Минава и заминава, да. Оценката е и най... В България ние сме олимпийски шампиони, като на последното заседание Рох ми се обади и вика, това, което ще направим сега в Париж, за първи път ще дадеме олимпийски медали. Ами, този е на Олимпийски комитет. Не, сега той е Томас Бахли, как е? Да, Томас Бахли. Да, значи бъркам. Да. Той ми звънна, значи ми вика, сега сме въвели, имате гарантирана олимпийска титла, обаче много умувахме в международния комитет, като се събрахме, няма да има втори и трети. Защото вие сте толкова убедително. Първи, че трябва да има четвърти. В Париж ще бъде връчен златен олимпийски медал. Не знам на кой ще си сложи главата да му закачат. България е олимпийски шампион по неблагодарност. Сега, но предстоящата лятна олимпиада. Да, защото няма първата олимпиада сега. Да. Това са го решили, защото толкова убедително сме. По-неблагодарен народ от българския няма.
Ние трябва да знаем и хубавите страни на нашия народ. И има много хубави страни. Но чувството за благодарност имам някакво мое мнение. Добре, смяташ ли, че това важи за всички? Така го слагаш под един знаменател? Да, да, за всички. За всички важи. Да, толкова са малко благодарните хора, че няма накъде. Толкова са малко.